Сега защото скоро вече е твърди леко в размер, тези 10 тапка. И се играе последния начин, който ще си го подобрим на час. Имаме раз и два и десет и ляво. Рушване. Напред, отзад, рушване, рушване, рушване. Първите два такти са еднакви. Имаме стъпка на десен и стъпка отзад. Стъпка на десен и стъпка отзад. Стъпка на десния, леко замятаме левия, след това стъпваме на него. Плюш в дясно, след чукче на десен. Това са първите петък. След това имаме стъпка напред, стъпка отзад и три руши единствено, при които поженираме. Три и на музика и в последния начин. За да се чува напробно. Отначало. Стъпка отзад, стъпка отзад. 3 и 4, 5, 6, 7, 8. Още веднъж ще изиграем. Отзад.